Здравейте, трета игра. Тистон дуел, също номер 3. Картата е Бустон. Играчите отново свинята срещу Ничи. Свинята горе в дясно, Ничи долу в ляво. Доста по-различна от предните две карта. Ще видим как ще подходят двамата играчи този път. Това е класическа карта. Според мен билда ще бъде много ясно предсказуем. С малки промени, може би. Свинята ще играе пилон, не чак толкова пречещ на гъста и 2 гейта срещу 9 пул с газ срещу Ничи. Ти как мислиш? Аз мисля, че този път свинята няма да тръгне така. Ето, напукна очакванията съм аз. Ето тръгва и ето, виждаш ли? Може би ще е направо прокси този път. Това Не, е спира и ето го. Това е революция в гейминг жанра, просто не е истина. Пилон, ще играе Старото куче се учи на нови номера. Или старата свиня в случая, трябва да кажа. Обаче забележи, че Изерга през това време не е тръгнал с 9 пул. Може би това е предварително съвсем говорили, усещам. На мен, Това беше аз очаквано. искрено се радвам на това, което виждам, че няма да за трети път да гледаме едно и също. Да. Ето го пул, това е Орлър последван от пул. Така е, ще сложи Форджа, но се чуди къде са още. Сложи го. Ето, даже се разбира, аз ти казвам, това нагласена работа. Точно така, за тези, които не знаят и не го споменахме до сега, с мен коментира Горчица в момента. Мерси. Точно така, кажи няколко думи за себе си през това време, докато още не е станало чак толкова интересно в играта, за хората, които не са запознати с твоята личност. Аз съм млад и дебел, малко съм грозен, но симпатичен човек, който обича да... Грозен, но гледа симпатичен. Така е. Учиш корейски по едно време, какво стана, продължаваш ли? Тя още уча и скоро ще бъда ваш делегат в Корея. Ще ви превеждам. Супер, супер. И сподели с нас някой поздрав на корейски или нещо от сорта. Сега. Или някоя дума, която ви подхожда на свинята през това време скаута на свинята умря. Така е. Та, нещо на умидвалите, което подхожда на свинята или на Ничи, като определение на корейски или... Точно в момента не знам какво друго, освен след те първи две игри само псовни ми идват на глава. Аз на български не мога да се сетя за нещо, което би могло да го опише. Та, камо ли на корейски. Пази си добре входа тук, затворил го е с 3 работника. Ничи Да, ама заобикаля. ще отляво според мене, без никакъв проблем. Оп, гейтвейчи. Свинята в момента има повече работници, отколкото е направил за предните две игри, може би. Аз ти казвам, това е промяна в неговия вид игра. Може би ни е викнал някой да играе на негово място. Да. Може би това ще се окаже, че това е суипър, който играе в момента. Всичко е възможно просто. Трета кола за свинята. Ако има нещо, което свинята харесва, това са колите, земените обаче тук ще минат без проблем. Транзит. Напълно свободен коридор за тях, само 4 от тях умряха. Това са 6-7 земни в базата на свинята. Той в момента със сигурност е много изнервен. Просто мога да си представя физиономията му. Виждал съм го колко е напрегнал в такива случаи, как искрено се ядосва. Няма да успее да се справи с толкова. Но хубаво е, че има страст към играта. Зелото му едва ли ще излезе скоро, пък и да излезе. Ничо показва, че добре справя с земените в предната игра. Нексус си изгуби щита вече напълно. Свинята тук не успя да изгуби работник, тук обаче ще го стори. Оп, един земник заклещен и прибит от група проби. Много. Нищо не мога да направи. Постоянно губи минерали. Докато Зерга яко. Губи минерали, сега загуби и работници, ще загуби и Нексуса. Свинята явно се отказа въобще да защитава тази база. Зерга през това време си пусна леера.
доста бързичко, типично за играта на Ничи в днешния ден. И това е край. Да си беше играл на двата гейтвея. Може би сега ще последва обяснение от страна на свинята. Може ли да се видят там пробите? И така е. Късмет. И точно да ги махне, той да мине, ето това е. Буксори. Въобще всичко е свързано с Корея в момента. И той така минава. Още един гейто. Това е. Това е смята вече с два гейто. Вече това му е играта. Все едно го гледаме. Все едно това му е главната база, с това е започнало. Представете си, че тук горе не е имало нищо. Така. Сега ще гледам още 15 минути мъка, кръв и сополи. Едва ли ще са 15. Някой Ничи беше пуснал Спайр, обаче той вместо това ще пусна ден. Виж, има проба в базата на Ничи. Има и я спаси. Дори остана само с фанещи, та пуснал Спайр горе, аз не съм видял. Простете грешката ми. Зелоти, стори ми се за момент, че с бързина, визуална измама обаче. Удари по грешния зелот, двата зинга умряха и двата зелота на червено. Просто този път с повече пари, отколкото имам обикновено. Сега сигурно си пусне още един Nexus и точно когато той стане, моталистите ще дойдат и ще го убият отново. Тежка е свинската съдба в случая. Скоро наближава Коледа за него. Чак скоро ще го заколят. Ето го Nexus, за който споменах. Няма да има защита обаче при него, няма и защита в експаншена, който в момента е всъщност главна база на Протоса. Два-три зелота, не, всъщност един е умрял. Или просто е изостанал, да. Дори свинята е възмутена от развитие на нещата. Свинята усещам как се е повишило вече. На границата е нивото му на изнервеност. Очаквам лоши изказвания в най-скоро време. Аз си спомням свинята как беше разочарован на Байтекс, като го срещнах. То тогава беше неговия пик, неговия час. Те ще да играе с Бист и Бист се оплаши от него и не играх. И това беше. И за трети път не виждаме GG, направо Go Next.